съм Денджермен и днес тук ще играем WWE 2K. Значи сега ще започнем с кариера. Аз вече имам супер заданието я. Сега не знам също кой ще спим. Някакъв пич. Дай да го прибием. Както знаете, играта се закупува от Google Play, но аз се изтеглих безплатно. Аз се изтеглих безплатно, нали? Но няма да кажа откъде. Линковете са долу в описанието. Линковете са долу в описанието. Линк за Facebook страница ще има в описанието, да. Момичетата говорят толкова дълго, че ушите им плават от слушалката. Не е вярно. Така ли? Спокойно, хора, играта ни е крашнала. Ето казах ви. Тебе има туалетна пълна стайни. Ела се изсери. По-спорт, Добре, хора, сега ще започнем. Чайте, че не знам какво правим. Майко, какъв пич. То ако не го пръснем на. Не оцелих. Може да го туширам. Не, бе! Давай! Бум! Раз! Раз! Signature. Ела, бе! Борис! Сам... Не, стига, бе! Съм прогледал колко бързо се движа пръста там. Ето, тук го правя. Хайде де! Фак! Можа да направя 15. Сега ще съберем за нов signature. Бъде ти ходи, човек. Как ма фана? Въпъркът. Бой. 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 Сега ще има финишър със сигурност. Обещавам ви. Ето. Не знам защо сега не мога да направя 15. Хора, аз го бих. Супер. Това ще е всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Само да видя какво ще в кутийката. Какво е това? Къстъм. Окей. И така, хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, можете да дадете един лайк, да се абонирате за мен и да очаквате още много клипове. Благодаря, че бяхте с мен. Ще се ви следващия клип. Чао!